Бюлетините за предстоящия парламентарен вод до днес се съхраняваха в сградата на областна администрация. Днес изборни книжа получиха 4 общини в региона. Утре това ще направят и всички останали. Раздаването на бюлетините става по график при специални условия. Днес ще дадем на Хаско, Димитровград, Свиленград и Хармали. След всяко отваряне на залата тя се разпечатва, има полиция, има и СОТ, изключва се СОТа. Взимат са необходимите бюлетини за дадената община, изкарват са при засилено полицейско присъствие, товарят са в кола. Първа бюлетини получи община Хасково. Тук ще бъдат разкрити общо 149 секции, а броя на бюлетините е 93 000. Изборните книжа също ще бъдат внимателно съхранявани. Те вече се на съхранение в община Хасково, съхраняват се в зала на втори етаж, под денонощна охрана на МВР и със СОД система. Ден преди вота, в събота, общините ще раздадат бюлетините на секционните избирателни комисии. Тогава членовете на СИК ще получат и личните предпазни средства и дезинфектанти за изборния ден. Предвидено е това да става по предварително определен график, за да няма струпване на хора. Допълнително ще оповестим каква ще е организацията и под какъв график ще бъдат раздавани. Ще бъде оповестено по медиите, на сайта на общината. Малко е рано да кажа конкретен час на раздаването, тъй като още не е решено. Ще бъде малко по-различно от предните години. Очаква се до дни в областна администрация да пристигнат и протоколите за изборите тази неделя.